Софийската градска прокуратура повдигна обвинение на заместник министъра на транспорт Ангел Попов за измама. Според прокуратурата, Попов, преди да стане заместник министър като председател на браншова организация, е взел 8000 евро от превозвачи, на които обещал по-бързо издаване на разрешителни. Такива обаче не са били уредени. Наказанието за подобно престъпление предвижда лишаване от свобода от 1 до 6 години. Попов е с мярка за неотклонение подписка. Разследването по случая продължава. Софийска градска прокуратура повдигна обвинение на заместник министър Ангел Попов за престъпление по член 209 от Наказателния кодекс, по-известно като измама, по алинея 1 по основния състав на това престъпление, за това, че през месец август 2012 година е въвел в заблуждение представител на транспортна фирма и е нанесъл имотна вреда на това лице в размер на 8000 евро, което по курса на БНБ е малко по-малко 16 000 лева. Става въпрос за това, че обвиняемия е обещал на лицето да му помогне при снабдяването с разрешителни. Представителя на тази фирма, това е транспортна фирма, която осъществява транспорт до страни извън Европейския съюз и за по-бързото, по-лесното извършване на този транспорт са им необходими разрешителни с специфично наименование, като за тези разрешителни се заплаща, разбира се, такса, която транспортната фирма е заплатила, имам предвид държавна такса. Имаме множество свидетелски показания в тази посока. Имаме доказателство за това, че действително във времето нещата се са развили по този начин, по който свидетелите ни казват. Разбира се, не очаквайте да имаме писмен документ, от който да е видно, че министър Попов получава тези пари, тъй като те са получени нерегламентирано и са целяли въвеждане в заблуждение на лицето.